Я ми кажете, кой изглежда така в 7 часа? Рошел с пижамата, недоспал, сънен, умърлушен. Ами само един нормален човек може да изглежда така. Но преди всичко аз съм майка, жена, съпруга, домакиня. Всичко съм на едно. Така че няма как да не изглеждам така, но преди всичко ред е да си изпия добавките. След това да си направя закуска, да си хапна, да се преведа във вид. Я ми кажете вие как се чувствате сутрин, когато станете. Или само аз се чувствам така, като зомби. Моето любимо лош колаген. Майкмастър за умствена концентрация. Стрес. За да ми е много по-леко през деня. И сега е ред на моята закуска. И тя ще е препечена филийка. Която ще си я намажа. И ще си я гарнирам с салам, с кашкавал. Най-нормална, обикновена закуска. Кажете ми вие как започвате деня си. Ще ми е интересно, само аз ли се чувствам по този начин, като зомби сутринта рано-рано, или и вие сте в това положение. Ще ми е интересно да ви прочита коментари. Ето виждате, че аз не съм нищо повече от вас. Аз съм най-нормална майка, жена, съпруга, работеща жена. Това е. Споделете ми в коментар вие как се чувствате сутринта.